Бойс, ето е гол шестицата. Така, тук е много интересно. Голямо приключение се вкарах с тази гол шестица. И какво да ви обяснявам? Айде първо ще кажем какво сме правили. Малко история за фарчетата. Клиентът реши сам да си ги прави, няма проблеми в това отношение. Всеки може да се пробва, ако стане, стане, ако не, допитвате се до някой човек, който примерно знае какво прави. В случая ние сме 50 на 50. Така, един фар стана перфектен. Пак с малко ядове тук там но другия фар има лек проблем. Хела пише на двата фара, обаче не съм много убеден, че това е истинска хела. Мисля, че са някакви реплики, нямам си на идея. Попадал съм и друг път на такива фарове. По същия начин стъклата да не отговарят на самите корпуси. И то с много леки разлики. Попадал съм на Land Cruiser, наскоро имах. Попадал съм на... Кой беше? И много отдавна беше. Е-класа 210-ка. Това беше преди 6-7 години, може би си спомням. Попадал съм на Touareg, втората генерация, с калпави стъкла. Т.е. калпави фарове, стъклата си бяха наред, защото там си спомням, че купихме 3 комплекта стъкла от 3 различни места, да видим за какво става въпрос, и трите отговориха по един същи начин. При този Golf е абсолютно същата работа. Имаме стандартно стъкло, което свалихме. Единия фар беше отворен, другия фар ние си го отворихме. Ето го, стъклото. Живо, здраво, цяло, целеничко. Така. Тук имаме от клиента пратено стъкло. Чисто ново, закупено от някъде си. Добре. И още другия му прозорец от другата страна. Ето го. И какво се оказа? Оригиналното стъкло е тук отпред. Е с може би 2-3-4 мм по-свито. А другите стъкла, които купихме, и той, който ми докара в същото време, бяха еднакви. Тук бяха с един размер. Тоест, това стъкло, което сме свалили, е една идея по-свито. Тук отдолу също има разлика не в ръба, а в ето тази чупка вътре, където влиза декорацията. Толкова е невъзможно да влезе тази декорация вътре, че не е истина. Направо страшна работа. Тук всичко се отговаря. Но въпреки това, оля-маля се справихме. И така, след като стъклата ни са леко по-широки, какво направихме? Единият фар е перфектен. Няма тънман. Тук всичко си застана. Не мога да разбера защо единият фар така, другия иначе. Единият фар е перфектен. Обаче аз какво направих? Сега, за да може да влезе лепило и от външната страна на стъклото, от външната страна, ето го ръба къде е, от външната страна, разчекнах леко ръба. Ето го. Отворих съвсем леко ръба, за да може да влезе до някъде. Естествено не целия, до някъде, защото тук вече влиза навътре, не е навънка. За да може да влезе и отдолу включително, за да може да влезе лепилци от външната страна. Това е единственото спасение, което аз намерих за този фар. Сега, за да не изпадаме в подробности, да купуваме други фарове, да правим, да струваме, решихме да излекуваме този. Това е единственото решение, което аз намерих, за да може да си станат нещата като хората. И въпреки че е разчекнато, виждате колко близо седи ръба навънка. И неговите стъкла, и новите стъкла бяха едни и същи. Казвам, нещо тук е бъркана работа. И това е стъклото от този фар. Казвам, чакай да меря да видя какво става. И съвсем леко, около 3-4 мм, стъклата бяха по-широчки. Ама, какво да правиш? Малко, ама достатъчно. И казвам, не че не мога да го затворя, обаче като няма лепило от тази страна, от външната страна, е податливо е вече да влизат разни води вътре. По-лесно да се разлепи след време. Казвам, неговата мама Хабиби, викам, дай ще направим тук някаква мизерия, па да видим какво ще стане. Но пък на визия горе-долу сме ги изкарали. Черед мат искаше да се бояди са декорациите, рефлекторите отзад са сменени, сега ще му сложим едно защитно фолио и матча да приключва.
Така че LED кружки задължително ще му се сложат отзад D3S. Така че това е положението ми. Това е, което можем да ви кажем за тия фарове. Вкараха ме в приключение, отдавна не бях изпадал в такова нещо. Но какво да правим? Така е. Друго, то е за сега. Айде, бойс!